Здравейте, казвам се Емили и съм акушерка в региона Хъмбър и Северен Йоркшир. Днес съм тук, за да ви разкажа малко повече за това какво можете да очаквате от първия си преглед при записване. Прегледът при записване обикновено е първият ви антенатален преглед с акушерка. Той обикновено се провежда между 8-та и 10-та седмица от бременността. Това е възможност да обсъдите с бравето си как протича бременността ви до момента и каква подкрепа е на разположение за вас. Прегледа може да отнеме около 1 час. Ще проведем подробен разговор за вашата медицинска история, семейна история, предишни бременности, ако има такива, психичното ви здраве и благосъстояние, социалната ви история, включително настоящата ви жилищна ситуация, мрежата ви за подкрепа и всяка предишна подкрепа, която може да сте получавали. Ще говорим за начина ви на живот, включително тютюнопушене, алкохол и хранителни изисквания. Ако все още не сте започнали да приемате добавка с фолиева киселина, препоръчваме да приемате 400 микрограма фолиева киселина до 13-та седмица от бременността, за да помогнете за предотвратяване на някои дефекти на невралната тръба при бебето. Някои хора се нуждаят от по-висока доза фолиева киселина, която да им бъде предписана. Например, тези с анемия, сърповидно-клетъчна болест, дефицит на фолиева киселина, ИТМ на 30 или определени медикаменти. Моля, обсъдете с личния си лекар възможно най-скоро, ако смятате, че това се отнася за вас. Моля, споделете всички комуникационни нужди, които може да имате. Или всякакви помощни средства или адаптации, от които може да се нуждаете по време на прегледите си. Ако английският не е вашият първи език, ще ви осигурим безплатни професионални преводачески услуги. Това е, за да сме сигурни, че получавате правилната информация, която може да включва медицинска терминология. Използваме дигитални инструменти като BudgeNet, за да споделяме вашите майчински досиета с вас. Вашата акушерка ще ви обясни как да получите достъп до вашите badge notes и резултати от изследванията, както и как да следите часовете си за преглед. По време на прегледа, вашата акушерка ще ви предложи да измери кръвното ви налягане и ще изпрати проба от урината ви за изследване за инфекция. Тя ще ви разкаже за рутинните кръвни изследвания по време на бременността и за възможностите за скрининг, с които са на разположение. Ще ви помогне да изчислите предполагамата дата на раждане и ще обсъди с вас часовете за ехографски прегледи, включително първия скринингов преглед, който се прави около 12-та седмица от бременността. Ще обсъдят също различните възможности, които имате по отношение на мястото, където ще получавате предродилни грижи, както и къде бихте искали да родите. За да излечете максимума от прегледа, е добре да дойдете подготвени. Моля, носете със себе си всички лекарства, които приемате в момента, медицинската история на вас и биологичния баща на бебето, информация за предишни бременности, включително всякаква документация от други болници, ако е приложимо, списък с въпроси или притеснения, които може да имате, и можете да доведете партньор или приятел с вас на този преглед. Искаме да се чувствате подкрепени. Въпреки това, в началото на този преглед ще бъдете помолени да останете сами, за да ни дадете възможност да зададем някои чувствителни и лични въпроси. Ако сте преживели травма в миналото, имате психични затруднения или се притеснявате за нещо у дома, знайте, че можете да говорите с нас. Тук сме, за да ви изслушаме и подкрепим без осъждане. След тези разговори, вашата акушерка може да ви насочи към допълнителни услуги. След тези разговори, вашата акушерка може да ви насочи към допълнителни услуги, ако е необходимо. След първоначалния ви преглед ще планираме следващите стъпки, включително ехографиите, курсовете за бременни и допълнителни прегледи при акушерка или акушер-гинеколог. Ще получите информация как да се свържете с нас, ако имате нужда от подкрепа между прегледите. Знаем, че началните етапи на бременността могат да бъдат стресиращи, но не сте сами. Ние сме тук, за да се уверим, че се чувствате в безопасност, чути и подкрепени на всяка стъпка от пътя. Очакваме с нетърпение да се запознаем с вас скоро. Ще се справя с всичко това без да се объркам, но да, можем просто да го изрежем, ако трябва.